Приятели на Нострабет, в последните часове преди мача между Барселона и Валенсия, който ще се играе в неделя вечер, се говори повече за мястото, на което ще се проведе мача, а не за състоянието на двата отбора. Започваме от стадиона. Това е Йохан Кройф стадиум, тренировъчният стадион на Барселона в тренировъчната база с капацитет 6000 места. Ла Лига има точка в правилника, която забранява да се домакинстват мачове от Ла Лига на стадиони с капацитет под 8000 седящи места. Но има някои изключения. Част от тях са архитектурните, които са използвани от Лапорта заради строежа на Камп Ноу, така че Йохан Кройф стадиум да приеме това домакинство срещу Валенсия. 17 000 са притежателите на абонаментни карти за този сезон за Барселона. Те ще трябва да разиграят на лотария тези малко под 6000 билета, които ще могат да бъдат закупени за този матч. Около 290 билета ще отидат за Валенсия, за гостуващи отбор, така че гостите също са ощетени от този факт. А цените на VIP местата вече достигат космически параметри. 4 дни преди началото на матча най-ниската цена за VIP билет беше 1500 евро. Можем да си представим докъде ще достигне. Що се отнася до състава на двата отбора, притесненията за Барселона са свързани с това в какво състояние се намират футболистите. Флик вероятно ще трябва да направи доста ротации, да използва някои футболисти, които по-рядко попадат в 11-торката му, тъй като основни играчи като Ямал, който игра срещу България и срещу Турция, и най-вече Рафиня, който трябваше да пътува до Боливия и да играе на 3600 метра в Ла Пас в матч, който нямаше значение, тъй като Бразилия се е класирала за световното първенство и Карло Анчелоти, селекционера на Селесао, беше упрекнат от почитателите на Барселона за това, че използва Рафиня в този матч. Възстановяването няма да бъде лесно и нищо чудно някой от тях да остане на пейката, така че не би ги посочил за голмайстори, но това няма да промени прогнозата ми в този матч. Тя е победа на Барселона в един резултатен, зрелищен матч, в който да видим над 2 гола и половина.